Значи какви хора не харесвам? Не харесвам хора. О май гъд, не от качалки като тебе, някакви шантърфи. Да. Не, сериозно, значи не харесвам. Не харесвам хора, които мъкни. Мъкни. Не, обичам сериозни хора. Хората не мрази хейтери. Пукна. Рушения просто изобщо. Окей. Не харесвам нея. И аз се мразя. Аз повече. Аз обичам. Да. Обичам панди. Ти си еднорог. Знам, обичам панди. Нищо, пак си еднорог. Знам. Нищо. Значи, мечтата ми да съм пълноправен член на Съюза на еднорозите. Толкова худяга. Бе, сериозно ли? Окей. Излезе към билончето на екрана преди малко. Конче. Колко гледаш? Круасанчик. Бау! Баничка. Круасанчик. Баничка. Круасанчик.